Тя не ме слуша, кой го? Абе, Мерти, айде, давай сега. Давай. Слагай сега, търси къде да се хваниш и продължавай. Слагай кръчето. Така. Давай, можеш. Давай. Давай. Търси къде да сложиш кръчето. Хваща се за следващото. Давай, дай. Айде, ставай. Ще се катериш ли още? Айде, давай тогава. Качва се на първото камъче. После давай на следващото. Айде. Дръж камъчето. Айде, качи се сега. Така, давай сега нагоре. Айде, тигърце, като пораснеш пак като гледам. Айде. Да. Ами не можеш, мамо, айде.